Платформа си постави за цел да скъси пропаста между избиратели и депутати. Така всеки ще има достъп и информация за това какво се случва в сградата на Народното събрание, дори за поименни гласувания. И ще е ясно по всяко време и всеки ще може да следи как е гласувал конкретен депутат по даден въпрос. Мой събеседник е Благослав Михайлов от платформата Стража. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Защо им е важно на хората, това си мислех днес като се подготвях за този разговор, защо им е важно на хората да имат тази информация? Кой как е гласувал, какво мнение е имал, бил ли е в зала, не е ли бил? Значи важно е, защото народните представители все пак тяхната функция да представляват волята на гражданите и затова тези граждани трябва все пак да притежават информация за това какво правят техните представители, дали всъщност представляват техните интереси, техните мнения или по-скоро правят някакви други неща, за да може да се упражнява ефективен граждански контрол върху тях, затова гражданите трябва да разполагат с тази информация. А защо нарекохте платформата Стража? Трябва ли да се крие нещо специално за тази дума и има ли конкретен смисъл? Всъщност думата идва от една платформа, от която ние се вдъхновихме, която е в Германия. Тя се казва Abgeordneten Watch. И понеже думата Watch има едно такова значение на Стража също и затова решихме да използваме това, защото звучеше ни като готино име за бранда. Иначе в крайна сметка Стражата е целият народ трябва да бъде Стража на народните представители. Ние това влагаме в тази дума, това е нашето значение. Какво мислите вие за, всъщност, понеже говорим за пропаст между избиратели и депутати, как стана тази пропаст? Кое е онова, което раздели гласоподавателите от народните избраници, които виждаме в парламента? Изключваме за кое народно събрание говорим. Значи, мислим, че тази пропаст тя се отваря повече и повече. Мислим, че доказателство за това е рекордно ниската избирателна активност на последните избори. И ние виждаме, че въпреки, че нали, вече политическата криза свърши с избирането на новия редовен кабинет, има една много по-дълбока криза, която виждаме и това е криза на доверието в институциите, особено в демократичните институции. И това е всъщност нещото, което ние се надяваме да решим, да дадем повече доверие на гражданите, че ако има ефективен граждански контрол, тогава демократичните институции в България могат да работят много по-добре. Въпросът е, доколко резултатите от последните избори, тази ниска активност, за която говорите, всъщност наистина са показател за ниския интерес на хората към политиката. Дали това наистина е стихващ интерес към живота в Народното събрание или по-скоро някаква умора от избирателя три пъти тази година да гласува? Аз бих казал, че интересът към Народното събрание е по-нисък. По-скоро хората вече, щом не са отишли да гласуват, това според мен е знак, че те не вярват, че гласуването е инструмента, чрез който те ще направят някаква промяна в България. Аз по-скоро го виждам като знак на това, че са загубили надежда, че усещат някакво безсилие и затова дори не си правят труда да гласуват. Виждаме сега, докато говорим с вас, различни визии от това как изглежда платформата, но понеже видях, че следите и поименните гласувания. Защо това е важно за хората? Какъв извод може да си направи човек, който следи тези данни? Важно е, защото ние вярваме, че човек трябва да има лична връзка със своя представител. Нали, това е едно от недостатъците на пропорционалната система, е, че хората избират една купчина депутати, нямат конкретен човек, който да държат отговорен за неговите действия. Може с гласуването, да. Може, именно това е нашата идея, да вкараме този елемент и в нашата пропорционална система, да може човек да намери някой, който да е лично отговорен пред него, пред граждани, и да точно да следи неговите индивидуални решения в парламент. Защото все пак, нали, от всеки избирателен район влизат една шепа депутати, като всеки човек може да се припознае един от някоя партия, един, двама или трима, които той да държи лично отговорни за неговите решения. И ние точно това целим, да вкараме някаква лична отговорност на депутатите, за да може всеки депутат да е отговорен пред гражданите, които са го избрали. Нали, всеки един от депутатите от различните избирателни райони има възможност да пътува, да се среща с своите избиратели, с тези, които го подкрепят или са съмишленици по идеи. Според вас това не работи ли? То разбира се, работи в някаква степен. Нашата идея не е, че нищо не работи, а че ние искаме да го накараме да работи още по-добре. Да укрепим тази лична връзка, защото нали, ние целим да скъсим пропаста. Нали, искаме да укрепим връзката между избирателите и народните представители. Точно чрез този елемент на отговорност. Ако говорим за намаляване на дистанцията между депутати и избиратели, то тогава говорим ли за нещо като врагове между политици и техните избиратели? Или по-скоро
всеки със своя дневен ред, който може би понякога се доближава до други. В никакъв случай не ги възприемаме като врагове. Те все пак трябва да представляват народа, те трябва да работят заедно, да си съдействат. Така че ние със сигурност не влагаме такава интерпретация. Ние по-скоро искаме да, пак казвам, ние искаме да укрепим тази връзка, да създадем повече кооперация между тях. Кой има повече нужда от укрепването на тази връзка, от намаляването на тази дистанция? Аз мисля, че двете страни имат интерес в това, защото както гражданите имат интерес народните представители да работят в тяхна полза, така и самите народни представители имат интерес да знаят по-добре какво мислят гражданите и да може всъщност гражданите да виждат какво те вършат. Защото един народен представител, той е зависим от своя пиар. Той е зависим от това, което хората знаят за него. Върху това се основава все пак неговата позиция. И ние това, което прави в пленарна зала и именно, в рационните комисии. Точно така. Ние помагаме точно на гражданина да влезе в пленарната зала по-лесно, да види точно какво се случва бързо и лесно. Не да се рови на сайта на парламента в едни сложни екселски таблици, да търси, защото то е много сложно. Дори за мен е тягостно да се ровя в данните, които предоставя официалния сайт на парламента. С тези визуализации, които имаме, всеки гражданин може веднага да види неговия представител какво върши. Колко време назад може да се връщаме през платформата и да видим гласувания, кой е бил в зала, кой не е бил? Това, разбира се, зависи от данните, които ни предоставя самия парламент. За сега ние сме си поставили един хоризонт до 2001 година, просто защото до тогава данните са най-детайлни. Поименни гласувания, например, има до 2009 година. По-назад просто не са качени. Не ги предоставят. Да. Възможно ли е политици да отговарят на хората през платформата, т.е. тя да стане нещо като медиатор между едните и другите? Всъщност, ние все пак нашето вдъхновение, както казах, идва от една немска платформа, която точно това прави. Това е и нашата цел, но ние мислехме, че ако се приложи този модел в България, в началото народните представители вероятно няма да отговарят толкова на гражданите. Няма или някаква малка част от тях ще го прави. Затова ние искахме да тръгнем такъв проект да развием в България, решавайки един много друг важен проблем в България, който е липсата на прозрачност. Ние решихме оттам да тръгнем да развиваме този проект. Липсата на прозрачност ли е причината една сериозна част от избирателите да казват, че няма доверие на политиците? Аз мисля, че е много ключов компонент. Със сигурност липсата на прозрачност, точно защото хората не виждат какво се случва и е много трудно да видят, защото то дори да има някакви данни някъде, те са много недостъпни за обикновения гражданин. И това е същински проблем. По какъв начин тогава да върнем интереса към политиката на младите хора? Вие казвате прякото наблюдение над работата на депутатите. Това ли е начинът? Начинът е в крайна сметка човек да усеща, че неговия глас върши нещо, променя нещо. Че неговия глас е взет в следствие на някаква информация и променя нещо в света. Защото човек в крайна сметка, той ако не мисли, че неговия глас ще промени нещо, той няма да си го дава. Или той ако не знае за кого да гласува, ако мисли, че всички са еднакви, че всички взимат лоши решения, защото просто не притежава нужната информация, той няма как да отсява. Нашата платформа, основната цел е да помага на гражданите да отсяват. Това е най-важното за една демокрация. Добре, аз си зададох въпроса обаче, защо следите само депутатите, а не следите и министрите? Защото на заседанията на Министерски съвет също си имат доста важни решения. Значи всичко, което случва в парламента, го следим. Тоест изказване на министри също ги има. Сега разбира се, ние много неща можем да следим. Действително нужда от прозрачност има в много различни сфери в България, но ние сме решили да започнем от някъде, защото все пак това са много усилия, ако трябва всичко едновременно да правим. Ние решихме стъпка по стъпка да започнем този проект да го развием първо за парламента, но после може да го пренесем и на много различни места. За да има прозрачност за това как работят политиците и наистина не само да се скъси тази пропаст между избиратели и депутати, а всъщност избирателите да разбират за какво са изпратили своите избраници там. Благодаря ви за участието. Ни се връщаме в студиото веднага след рекламите. Останете с нас.